Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Иванов 7. Тук обаче съм в Too Legit. И това пак ще е само мое оцеляване. Този път ще играем на PvP. И така да започваме. Така. Тук ще лаги. Ето тук, като влезете в този сервер, трябва да пишете регистър и аз накратко го пиша рек. Два пъти паролата. Ето тук това може да си го прочетете. Тук ето тези две страни. Има показани неща. И цъкате като искате с ляв бутон. И отивате на него. Ето. Тук има Survival, PvP, Free Build. Тук там ви дава един плот и историята на креатив. Това тук е Kit PvP, не пакто PvP. Това е Games и това е Skyblock. А пък от другото вече това са игрите. Prison, Hunger Games, Team, Call of Duty и тук има GTA, но тя е офлайн. Така. Да започваме. Аз ще отида на Kit PvP. Така. Отивам. Ето. Аз къде съм отишъл и аз не знам. Да. И вече като искате пишете spawn. Чакайте да го бие дос. Така умрях. Отне този, аз така не се поставих. Така. Като искате да се върнете, пишете спаун, изчаквате 5 секунди на едно място. И ето, това е тук горе да се качите. А пък като искате, иначе пишете хъп. Не е позволена така команда. Еми и то така беше и преди. Ето виж сега, падам безброя, който ме убие. Така. Ето. Ето сервер Survival. Ето Survival. Тук им събрани някакви неща. Ето това са от Legit работи дадени. Така. Ето. Така. Струва един ключ, мушкате го. И така. Ето то ние даже сме тука. Те да се нямат пратка. Така.
Тук това са ранговете. Ето тук VIP струва 50 токена, супер струва 100, а вече премиум от 200 токена. 200 кредица. Аз така и казвам, защото съм свикнал в Goldcraft, защото така са с токени и затова. И така пишем spawn, изчакваме 3 секунди и ето тук изпълнва евент. Ето, както гледате, това е евента. Тук хората пускат си хубави неща. И това е за